Сега сме с Божо, който е един истински програмист, за което говори и профил в Stack Overflow. Той е номер 2 българина там и сред топ 30 в света. Отсред множеството му хобита, освен това е и политиката, и най-вече приложението е в съвременния свят, IT, информационни технологии и също така и интернет. И затова ще са му и двете лекции днес, да му кажем здравейте за първата. Мерси. Като говорим за политика, по-скоро става право за policies, а не за politics. Държа да уточня. Да, ще говоря за електронна идентификация. Аз съм, както каза Боби, просто едно програмище. Имам няколко блога, малко Twitter и в момента, т.е. ще ви говоря за електронна идентификация, отчасти в ролята си на съветник на вице-премиера за електронно управление. Т.е. нещата, които ще ви кажа, са в някакъв смисъл от кухнята. Преди да започнем изобщо да говорим за идентификацията, трябва да няколко основни понятия да въведа. Може би повечето от вас ги знаят, но все пак. PKI, това е Public Key Infrastructure. Това включва цялата инфраструктура за управление на публични и частни ключове, сертификати. Това са включват и смарт-карти, HSM-ите, които са следващите неща. Тоест всичко, което включва криптография с публичен ключ и нейното управление е Public Key Infrastructure. Смарт-картата е едно устройство, което имате и в кредитните си карти. И идеята му на него е, че когато генерираш частен ключ на устройството, никой друг не може да извади този частен ключ от там. Тоест, това е единственото място, където частният ключ живее. Защото ако някой може да извади частния ключ, може да го копира, да направи неща вместо вас, без дори да разберете. Така че смарт-картата е сигурно нещо, което ви пази частния ключ. HSM-а може да се го представим като сървър на смарт-карта. Тоест, това нещо седи в дейта центрове и на него по същия начин се генерират частни ключове, пазят се така, че никой не може да ги извади, просто на един HSM могат да се качат много-много частни ключове. Първичен регистър и съответно първичен администратор на данни, това вече е по-скоро от държавната администрация, правната и рамка и този тип неща. Това е, примерно, база данни население, там където има списък на всички хора с техните ЕГН-та, три имена, адреси и така нататък. Това е първичен регистър, т.е. той е първичен източник на информация за нещо. Търговския регистър е първичен регистър за фирми. Съответно, първичен администратор на данни е агенция по вписванията, първичен администратор за база данни население е ГРАО. И още две понятия. Identity Provider, това е нещото, което да кажем архитектурен компонент, който удостоверява идентичността ни. В някакъв смисъл в OpenAuth всички сме ползвали OAuth. Там това нещо, което... OpenAuth е малко по-специфичен случай, но да кажем при OpenID имаш Identity Provider, а пък Service Provider е просто услугата, която се опитваме да ползваме. Так, какво е електронна идентификация? Сега тук е малко философски дори спорове, какво е това идентичност и може ли да има електронна идентичност, защото ние си имаме нали физическа идентичност като хора, а пък електронна звучи малко футуристично вече, но и да кажем, че електронната идентичност е представянето на физическата идентичност в електронния свят. А пък електронната идентификация е процеса по установяване на съответната, като тук идентичност и самоличност са малко синоними. Важно уточнение, което трябва да направим е какво е електронна идентификация и какво е електронен подпис. Защото всеки, когато си мисли за чип личната карта, примерно, или извършване на някакви услуги с държавата, той си казва, окей, за това ми трябва електронен подпис. Което е фактически технологично вярно, защото и двете неща могат да бъдат реализирани технически чрез електронен подпис, обаче правно са различни неща. Електронната идентификация е в електронния свят варианта на това да си покажем личната карта. Тоест, показваме си личната карта на някой служител и това ни идентифицира, че това сме ние. Тоест, той проверява, че лицето, което си е показал личната карта, е същото, което е пред него. Докато електронният подпис е нещо, с което се подписваме, т.е. изразяваме воля. Сега, както казах, двете неща могат да бъдат реализирани с техническия термин електронен подпис, както ще видим след малко.
но в правния свят са различни, включително и поради факта, че второто, електронния подпис, е услуга на свободния пазар. Тоест, държавите не е редно да представят тази услуга. Сега това защо е така? По исторически причини от 1993 година насам има директива на Европейската комисия, на Европейския съюз, който казва, че това са услуги на свободния пазар, има доставчици на електронни подписи и вече е твърде късно държавата да изземе такъв монопол. В Естония държавата горе-долу има такъв монопол, поради което тече и наказателна процедура на Европейската комисия срещу тях. И имаме при електронната идентификация, имаме онлайн идентификация и офлайн идентификация. Тоест можем както в браузъра си или с телефона си да се идентифицираме пред институциите, така можем и когато отидем физически някъде да си пъхнем картата в нещо. Дали в банкомат, дали в някакъв четец в градския транспорт, т.е. за пътуване, дали за някакви административни услуги. Тоест, ние с тази карта се идентифицираме пред институцията, казваме аз съм този човек, но това може да стане както онлайн в къщи, така и офлайн в на някакво физическо друго място. Обаче имаме проблем в момента с това как като граждани се идентифицираме пред държавата. Имаме една голяма разпокъсаност. Всяка институция си е едно феодално владение, което си решава, че пред мен хората се идентифицират по ето този начин. Ной е решил да се идентифицираме с PIN, NAP с PIC, някои други просто с пароли. Всяка институция не признава съответното нещо на другата, макар че дори някои са в рамките на една администрация така по-голяма. И това води до това, че хората трябва да си събират едни папки с лищата. Нали, докато физическите лица може да им се налага да ползват малко от тези идентификатори, преследващите водители, адвокати, които сигурно си имат нали, папки с пароли, потребителски имена, пинове, пикове на всички клиенти и така нататък, което е неудобно. Освен това, другия проблем на сегашните решения е, че те не са сигурни. Пика и пина, който ви дават в НАП, примерно, или в НОИ, те ви дават едно лище. Това е една парола, де-факто, която е 10 символа, примерно, която нито знаем как се пази при тях. Тоест, ако е примерно MD5 в базата или в Plaintext базата, тогава все едно някой друг съвсем спокойно може да се идентифицира вместо нас, като им вземе базата. Когато това лище се разпечатва, служителя, който го разпечатва, го вижда, т.е. автоматично поне един човек ви знае идентификатор и може да се идентифицира вместо вас с него. Така че има проблеми и с сигурността. Решението на тези проблеми с разпокъсаността и сигурността е да се направи една национална схема за електронна идентификация. Сега ще говорим малко за правна рамка. Да, знам, че не е, може би, правилната аудитория да говорим за право, но регламент 910 на Европейския съюз е европейския документ, европейската правна рамка, която дефинира електронната идентификация. Регламент значи, че то приеме ли се от Европейския съюз, от Европейския парламент в случая, то важи за всички държави членки, без те да трябва да правят нищо. Тоест не трябва да правим наши закони, които да го копират, просто то си е наднационално законодателство. Но то не дефинира някои оперативни неща, поради което в България правим закон за електронна идентификация, който в момента е в парламента. Тази седмица мина първо четене в комисия, така че напредва, така да се каже, по бавния процес. И той дефинира една задължителна, но не ексклузивна схема за идентификация. Тоест, всички институции ще трябва да поддържат тази схема за електронна идентификация, но ако искат, могат да поддържат и някоя друга. Примерно, няма да затрием 300 000 пина на НАП, защото хората вече ги имат и вече ги ползват. Но постепенно ще минем към общата национална схема. И важното нещо всъщност за тази аудитория е, че към закона, който трябва да не бъде технически там, не мога да си позволяваме технически термини, ще има и наредба, която ще дефинира как ще се правят нещата и там ще има технически детайли, за което на края на презентацията ще ви помоля за някои неща. Така какво дефинира закона за електронна идентификация? Той дефинира идентификация на физически лица. И всеки тук пита добре юридическите лица как се идентифицират. Нали? То повечето електронни услуги се ползват от фирми, така или иначе. Ми просто. Юридическите лица, фирмите имат законни представители. Управители, упълномощени лица, материално отговорни лица и така нататък, които имат право да управляват някакви активи на тази фирма.
Те, идентифицирайки се с, като физически лица, прави се проверка в търговския регистър. Това лице има ли право да прави неща за тази фирма? Да, има. Окей, вече той ги прави като тази фирма. Законът не дефинира на какъв носител ще бъдат идентификаторите. Те най-вероятно ще бъдат на смарт карти, защото това е едно от най-високото ниво на сигурност в регламента. Но могат да бъдат както на отделен носител, така и, да кажем, в лична карта, в телефон по някакъв начин, ще видим след малко и така. Дефинира обаче участниците в процеса и това са общото два. Център за електронна идентификация, който е Identity Provider, който споменах, и администратора на електронна идентичност, който е МВР. Тоест този, който ви издава картата, може да бъде МВР, може да бъде и консулство. Тоест, когато българи в чужбина искат да получат електронен идентификатор, за да могат да правят неща с администрацията, то те ще могат да отидат в консулствата, а няма да трябва да ходят в МВР да се вършат до България. От потребителска гледна точка, електронен идентификатор, както казах, може да бъде на специална карта, която ви е издадена отделно, а от 2017-та, поне така пише в закона, трябва да влезе в личните карти. Като в личните карти е opt-out, т.е. всеки, който изрично не иска да има електронен идентификатор, което включва, посебно след малко какво включва, но сертификат, двойка ключове и един просто UUID, той може да каже, не, аз не искам. Окей, право е на човек. Електронният подпис, който споменахме, квалифициран електронен подпис, както е по закон, ще може също да си го сложите в личната карта за по-удобно, само че тъй като, както казах, той е услуга на свободния пазар и държавата не може да каже, вие сте задължени да ползвате частна услуга, то той ще е opt-in. Т.е. ще може да си чекнеш едно нещо в формуляра и да кажеш, аз искам подпис от ерикой си доставчик. И после оперативно е малко по-сложно как държавата се свърза с доставчика, който си слага, който, нали, генерира ключа на картата и издава сертификат, но това са оперативни детайли. Както казах, всички държавни сайтове са длъжни да го ползват, но другото, което е, че може и частния сектор да го използва. Тоест не само пред държавната администрация може да го ползвате, може пред банки, мобилни оператори и така нататък. Какво може да правите? Нали, тъй като подписа ви е това, което ви всъщност дава възможност да изявите воля, да се подпишете все едно, а идентификацията е показване на личната карта. Тоест основното нещо, което ще мога да правите с него, е справки. Което обаче са доста неща. Тоест какви задължения имам към държавата, какви актове са ми написали КАТ, НАП и така нататък, какъв ми е осигурителният статус, им ли пропуснати осигуровки и така нататък. Другото, което обаче мога да правите, най-вероятно, е да заявявате услуги. Сега това физическия свят е малко по-особен, защото вие, за да направите заявление за услуга, трябва да се подпишете някъде. Само че това няма смисъл, защото идеята на заявлението на услугата е да се знае кой я заявява, а не той не изявява в такъв смисъл. Да, той заявява воля, че иска тази услуга, но не носи никаква отговорност за този си подпис. Така че с електронна идентификация всяка услуга ще може да преценява дали заявленията за нея да бъдат само с AID-то. Което ми се струва, че е достатъчно добре. Също така ще мога да използва за пътуване в градския транспорт, например. Просто си вадите личната карта или карта за електронна идентификация. Имате си някаква сметка някъде с предварително заредени пари и се чеквате. За електронно банкиране също. Банките, мисля, че вече работят по въпроса да използват електронната идентификация, макар че тя още не е готова. И за каквото още друго се сетим. Нали, тъй като частния сектор ще може да използва, ние просто отваряме кутията на Пандора, така да се каже, и отвътре изкачат всеки бизнес модели. Накратко, архитектурата на закона. Имаме един регистър на електронни идентификатори, който общо взето съдържа мапинг между електронния идентификатор и ЕГН-то. Защо не запишем ЕГН-то на картата? Ами защото ЕГН-то се води лична данна, тъй като ви издава пола, мястото на раждане, годината на раждане и някакви такива неща. И затова трябва да има един абсолютно неутрален идентификатор, който не казва нищо за човека, за който се отнася. И затова просто трябва да има такъв мапинг. Така че в явен вид на картата да се вижда само този идентификатор. И ще има някакъв PKI в така наречения регистър на AID. Но там нататък има два други регистъра. Единият е за администратори, т.е. кои са тези, които могат да ви издават картите. МВР, консулства, може и да има и частни субекти, които го правят. Също някаква такса. Но тук е важно да отбележим, че частните субекти, които го правят,
Все пак идентификатора се генерира на картата, те нямат доста до частния ви ключ, те предават всичко към МВР отново, така че има една централизация на този регистър. Тоест няма опасност някой лош частник да вземе нещо от вас. И другото е центровете за идентификация. Това са identity провайдерите, към които се обръща всяко приложение да провери дали даден идентификатор е валиден или не. Като това държавата поддържа един в Министерството на транспорта, което се казва MTIC. И може да има и други. Тоест частни фирми могат да също да си деплойнат своя инфраструктура за това нещо, тъй като държавното ще им иска пари. И те могат да си инвестират някакви пари в поддържането на тази инфраструктура, тъй като държавната имплементация ще бъде с отворен код и те ще могат да се вземат на готово, така че дори няма да трябва да правят чак такива инвестиции. Има някои use case в електронната идентификация. Първи use case е идентификация в държавен сайт. Тоест, влизаш в сайта на НАП, слагаш си картата в четеца, да, ще трябва да имаш и четец, и той те разпознава кой си, оттам нататък ти взима някакви данни за теб. Втория случай е идентификация с предоставяне на данни в реално време. Сега тук малко разграничението е особено, но тъй като по закон държавните органи имат право на достъп до някакви данни за нас и не е необходимо ние да ги авторизираме изрично те да вземат тези данни. Само че в зависимост от промените в правната рамка, в зависимост от възможността инфраструктурата да поддържа втория вариант, т.е. те автоматично да си взимат тези данни, някои от държавните органи все пак могат да прибегнат към втория use case, т.е. идентифицираме се пред identity провайдера и той им връща някакъв токен, както се видим след малко, на база на който токен те взимат данни, до които имат право да взимат, но само в рамките на някаква така кратка сесия и не повече. Това нещо, разбира се, важи и за частния сектор, т.е. всеки частен сектор, който реши да направи такава идентификация, ще може да взима данни за нас тип OAuth, т.е. само с някакъв краткотраен токен. Третия use case е анонимна идентификация, т.е. в някои случаи, някои сайтове или дори градския транспорт няма нужда да знае кои сме ние. Дори три имена, адрес, такива нещата не го интересуват. Единственото, което го интересува е да знае, че това е този, който е видял предния път. Т.е. да гарантира една такова уникалност на потребителите и като има връщащи се потребители, той да ги идентифицира, това са те. И в този случай, просто той може да използва електронния идентификатор за primary key в базата си и е готов. Няма нужда да ходи през identity provider и да взима данни, да трябва да има законово право да ги чете и така нататък. Тоест, този сценарий отключва използването на този идентификатор от всякакви бизнеси, без те да трябва да отговарят на каквито и да е било законови изисквания, с изключение на закон за защита на личните данни, разбира се. И четвъртия use case, с който няма общо с електронната идентификация, на който споменах е, че в background режим държавата може да чете данни за вас от всякъде. Тоест НАП има право да си взима данни от ГРАО, ГРАО има право данни да си взима от търговския регистър, обратното и така нататък. Всичко това е разписано в някакви нормативни актове и да. Ще има възможност, освен това, тези сервис провайдери, които се интересуват от някаква информация за нас, но няма нужда да знаят точния ни адрес или точната ни възраст или дата на раждане, а просто се интересуват дали отговаряме на някакво условие. Например, влизаме в магазин и искаме да си купим алкохол. И може да трябва да сложим личната карта, за да ни подадат алкохол. Само че на магазинчето за алкохол не му трябва да знае нищо за нас, освен дали имаме 18 години. Ние може сме на 19, може сме на 40, това него не го интересува. Единственото, което го интересува, имаме ли 18. За други случаи може да е важно дали живеем в София, Варна, Пловдив или някъде друга, а не непременно кой ни е адрес. Тоест такива атомични въпроси ще могат да се задават към identity провайдера, така че да се запази в някакъв смисъл privacy-то ни. Сега ще говоря малко за съществуващите решения по света, в Европа общо взето де. Австрия, Естония, Германия са три държави, които сме разгледали като имплементация. Нали, при някои сме чели просто документация, на австрийците съм им декомпилирал кода, част от него е и open source, така че съм го разглеждал в детайли. И другите две са решения на IBM и на Microsoft, които чуем след малко. В Австрия използват Java Applet в браузъра, за да прочетат съдържанието на смарт-картата. Имате така наречен Mobile ID, който
е реализиран не, че имате нещо на, на телефона си, просто номера ви, телефонния ви номер е някакъв вид primary key в тяхната база и като си го напишете с някаква парола, после получавате някакъв SMS, който да потвърди. Т.е. де-факто two-factor authentication, като private key-а ви е на HSM, т.е. в тяхната инфраструктура. Полезното нещо, което въвеждат е секторен идентификатор, т.е. това е нещо, което е произлязло от основния ви идентификатор, но важи само за даден сектор. Така че идеята е да не могат под секторен при сектор здравеопазване, сектор правосъдие, всеки частен субект е отделен сектор, данъците може да са отделен сектор. Тоест, този, който ви знае данъчната история, да не може да ви знае здравната история или съдебната история. Тоест, всеки сектор си има отделен идентификатор за вас, който по идея трябва да не може да свърже с идентификатора на другия. И това те са демонстрирали в тази диаграма, където са показани трите възможни модела за идентификация. Един е за всяко приложение, в което се идентифицирате, да имате отделен идентификатор, което е непрактично. Секторният вариант е с някаква хеш функция, например, да си генерираме за всеки, нали, сектор, случай или приложение, идентификатор, което е по-добре, защото все пак имаме един истински оригинален идентификатор, другите са само временно генерирани. И третото нещо е добре, обратно. Тоест, това с отделните е третото нещо. Първото е, имаме един идентификатор EGN, примерно, и с него се идентифицираме навсякъде, което пък е малко, нали, както казах преди малко, здравните, т.е. данъчните няма нужда да ви знаят какво сте болен. Проблемите в Австрия обаче са сравнително големи. Java аплетите са тотален no-go в момента в браузъра. Нали, за да ги подкарате, трябва да позволите 4 различни неща, ако изобщо браузъри ги поддържат. Chrome мисля, че вече не го поддържа. И като цяло, кофти мисля, това не е опция. Имат и security проблеми. Тоест, аплета е уязвим. Не защото, нали, Java е лоша, ами защото, тъй като ви трябва да натиснете 4 различни accept, confirm, I trust, еди какво си, и между тия неща може да не забележите, че всъщност аплета, който са ви сложили в сайта, не е trusted аплета на държавата, ами е някакъв си лош аплет, който иска да ви прочете идентификатор и да направи неща с него. А схемата го позволява. Тоест, ако някой ви прочете нещо от картата, то той може да се представи за вас. Тоест, те не използват private ключа, поне аз останах с такова впечатление и след разговора ми с техния tech lead, че те не използват private ключа в реално време при идентификация. Което значи, че ако някой ви изчете нещо от картата, кофти. Секторните идентификатори също не са ги направили много хитро, защото пак аплета ги генерира. Той взима някакъв секторен ключ, взима вашия идентификатор и прави едно SHA-512. Само че, нали, ако някой ви има идентификатора, може да направи SHA-512-то също и да види какъв ви е ключа във всеки един от секторите, което общо взето обезсмисля цялото упражнение с секторите. Да, прави малко по-сложно крос-референсването на сектори, ама не е невъзможно. Имат SMS автентикация, т.е. получавате някакви потвърждения на SMS, обаче да, първо, че SMS-а не е сигурно средство изобщо. Някой може да ви чуе SMS, да ви го прихване и да види какво пише вътре. Другото, което е, че когато имаме private key на някакъв HSM някъде, то ние трябва да сме сигурни във връзката ни между нашия компютър или телефон и HSM-а, а ние някак сме сигурни за тази връзка. Тоест, ще отворим някакъв фишинг сайт, ще напишем вътре телефона и паролата, той ще се ги препрати, както се му е реда към сервера, където, нали, е съответния HSM, само че това, което искаме да направим всъщност, ще го промени малко. Ние ще получим SMS и ще го авторизираме, без да знаем, че всъщност авторизираме не това, което сме искали да направим, а нещо друго. И сега, разбира се, те пращат един хеш в SMS-а, който е хеша на това, което искаме да направим. Само че, нали, колко хора, когато искаме някакъв по-голям penetration, колко хора ще си проверят всеки път хешовете и защо ще знаят какви са тия буквички. Нали, доста е рисковано от тази гледна точка и някакъв man in the middle е доста вероятен. Та да, в Австрия по-скоро модела е нещо, което трябва да се учим от грешките. Естонците имат на картата си сертификат, с който имат само три имена и тяхното EGN, което
при тях също съдържа лични данни, просто са си казали, какво от това? Ху, ще знае какъв ти е пола. Чудесно. Но нашата комисия за защита на личните данни не е съгласна с това, така че трябва да се съобразяваме. Те използват TLS Quiet Authentication, т.е. никакви специални аплети, никакви специални измислени протоколи, както при австрийците. Просто аутентикейтваш се, имаш нали, challenge response, т.е. подписваш с частния ключ на картата нещо, което ти е изпратено, така че в реално време използваш private ключа, така че да е сигурно, че това си ти наистина. И оттам нататък горе ти прочитат идентификатора, знаят, че това си ти и достъпват данните ти, които им трябват през X-Road, което е техния нещо като middleware. Хубавото при тях е, че цялата тази имплементация е с отворен код и я има в GitHub. Те са един куп проекти. Съвсем накратко това е диаграмата на X-Road, където са всичките бази данни в държавата им и всеки на основата на закон има достъп до някаква част от тази информация. Включително частния сектор. Тоест, идентифицираме се, те ни взимат primary key и казват, аз искам за това primary key да ми дадеш три имена, адрес. X-Road като инфраструктура проверява има ли той достъп до тия неща или няма и съответно ги връща. Проблемите са липсата на identity provider, т.е. директно всеки чете от базите данни, макар че минава през X-Road. И друг проблем е, че mobile ID-то им, т.е. това, което се използва в телефона, изискват къстъм SIM карти. Т.е. техните мобилни оператори видават ни къстъм SIM карти, в които слагат тия правят и публик ключове и сертификати, които по принцип има в личната ви карта, за което обаче няма стандарти, те са ги направили, работят, ама трудно могат да се преизползват и нашите мобилни оператори може и да не искат. И третия проблем е privacy-то, т.е. казахме няма identity provider и всеки, който прочете, т.е. всеки пред който се идентифицирате, може да прочете някакви неща за вас и да знае, че това сте вие наистина, и, т.е. нямаме секторния идентификатор, който споменахме. В Германия съвсем набързо ще мина, защото нали, сравнително повърхностно съм разгледал там, макар че в момента съм в контакт с един професор от университета в Дармщат, който е участвал в специфицирането на нещата, така че ще имаме и от тях обратна връзка. При тях има само безконтактен чип в личната карта, нали, докато при естонците и австрийците имаме контактен чип, както е в кредитните карти, то при немците е само безконтактен. Има едно десктоп приложение, което се използва за управление на псевдоними, което са де-факто за отделен сектор някакъв отделен идентификатор, т.е. де-факто секторни идентификатори, и че те се изисква някакъв процес на активация. Проблема с което е, че чипците за безконтактните карти са по-скъпи, процесът на активация е сложен за обикновения потребител и съответно това е някаква юзабилити бариера, малко е използвано на практика и един такъв имплементационен проблем е, че като си загубиш картата, си губиш тия псевдоними, секторни идентификатори, защото те се базират на private ключа. Т.е. private ключа прави някакви операции, криптира и хешира, да кажем. Обаче, когато си загубиш карта, губиш private ключа, съответно вече не може да си генерираш секторния идентификатор. Т.е. когато отидеш пак в болницата с новата лична карта и не могат да ти намерят нещата, които са били за теб преди, защото просто няма как да си генерираш същия ключ. IBM и Microsoft, както споменах, имат някакви решения за идентификация, които са базирани на Anonymous Credentials. И Demix и Uproof, те са доста сходни и двата ръщат на атрибути. Тоест, ти представяш за себе си някакви атрибути, които някой, Identity Provider, е удостоверил, че ти наистина имаш и ти ги предоставяш избирателно на този, който ти иска да знае нещо за теб. Лошото им е, че revocation нямат по дефолт, т.е. когато си загубиш лична карта или идентификатор, не може да се обадиш в МВР и да кажеш спрете ми, защото някой ми го открадна. И ползваемостта им с карти е лоша. Това какво означава това на практика? Няма да навлизам в детайли. А другото, което е, че и Demix, примерно, е доста бавен. Примерно отнемат някакви операции, ако трябва да случат на смарт карта, отнемат по минута, което нали, не е нещо, което можем да ползваме. Та, поради тази причина ползваемостта на тези Anonymous Credential схеми е по-малка в национални схеми за електронна идентификация. Най-вече, защото първо всеки ви иска ЕГН. Тоест, вие дори да искате да си представите само някаква част от атрибутите, всяка администрация в момента ви иска ЕГН. Което нали, е хубаво да се промени, само че ние не можем да го наложим по
този начин, т.е. да наложим схема за идентификация и така нася цялата държава, ако обичате, променете се. Той дори да го запишем в закона, няма да стане. И ползваемостта е под въпрос, тъй като изисква така доста образованост от страна на потребителите на картите, да си управляват псевдонимите, ръчно да си определят кои атрибути, да знаят какво е атрибут, да знаят, че всъщност те са частично анонимни. Тоест всички тия неща, които, нали, аз съм чел и ви сте чели и сега ви разказвам, трябва всеки един потребител да е наясно с тях и да може да ги управлява, което не е реалистично, в близко бъдеще поне. И още едно нещо, когато говорим за други схеми за идентификация, тъй като в Европа има много. Нали, аз представих само три, но има и в Испания, в Белгия, в Франция, в други държави също има. Нали, Франция няма, защото са го спрели. Но трябва да може да има начин да се идентифицираме ние като български граждани в Англия или английски или немски граждани в България и съответната институция в Англия, когато приноси заявим социални помощи, като и ни български емигранти там, да може те да вземат някакви неща от българските бази данни и да проверят дали ние наистина принуняваме тук някакви мерцедеси с имоти, пък искаме там социални помощи. И за това Европейската комисия дефинира STORC, което е федерирана схема за електронна идентификация, т.е. когато аз се идентифицирам някъде из Европа, сервис провайдера ще пита Националния център за електронна идентификация, който ще пита Българския център за електронна идентификация и той ще му върне някакви неща. Т.е. в цяла Европа идеята е да са interoperable тези системи за идентификация. Да, това използва въпросното прокси, което е всъщност центъра за електронна идентификация, което всяка държава трябва да има. Прегледах client-side имплементацията на пилотния проект по STORC. Ужасна, използва JavaPlet за изхвърляне, както и да е. Client-side имплементациите си зависят от страните членки, така че това е окей. Ние няма да се възползваме от пилотната. Тук има, нали, една диаграма, която така нагледно показва това, което се случва, т.е. имаме някакъв белгийски и това исландски предполагам гражданин. Да, питат се някакви сървъри, identity провайдери и в крайна сметка се стига до базата данни, която да върне отговора за този човек в другата държава. Сега българското AID, което ще бъде, след като влезе в сила закона, е концепция. Т.е. в момента ще ме представя една концепция, която предстои да бъде обсъждана. Първата точка обаче не предстои да бъде обсъждана, тя си е така. Целият проект ще бъде open source от ден едно. Т.е. всичко, което се разработва по този проект, ще бъде в GitHub и, или някакво държавно репозитори, така че всеки ще може да го гледа. И няма да е просто на края на проекта да е да ви изсипеме на един тон код. Не, в процеса на разработка то ще бъде там. Това е така по две причини. Едната е, че ще бъде финансиран по оперативна програма Добро управление, където това е изискване към всички проекти. А другата е, че в един друг закон, който в момента ще влиза в парламента, дефинира, че всички проекти, дори да не са финансирани по тази оперативна програма, трябва да бъдат отворен код от ден едно. Така че, нали, първа точка не е спорна. Втората точка и така нататък също подлежат на коментари, но искаме да използваме отворени стандарти, да няма нищо proprietary, нищо custom, нищо примерно както австрийското, където някакъв, нали, университет в Грац е дефинирал някаква много сложна схема за идентификация. Не, искаме да използваме някакви стандарти, които са приети и работят. Едното нещо, което мислим да ползваме, е TLS Quiet Authentication. Тоест, слагаме си картата, браузъра ни поисква в рамките на SSL handshake, на TLS handshake, да се идентифицираме, ни казваме кои сме, сървъра проверява идентичността ни с сертификата, който сме предоставили, всичко е чудесно. Няма някакви къстъм софтуери, няма такива неща. Авторизацията вече ще бъде базирана на нещо като OAuth, т.е. Identity Provider, центъра за електронна идентификация, както пише в закона, ще дава един токен, с който токен вече сервис провайдера ще може да си взима някакви неща за нас. Какви неща пише в един друг регистър, който казва кой орган, до какви данни има право на достъп по закон. Предвидели сме и секторни идентификатори, като, нали, това, което ви казах преди малко за SHA-1 и енкриптването на идентификатор плюс секторен ключ, което правят немците, е добро нещо, но както казахме, има минуса, че като си загубим картата, губим идентификатора. От друга страна, това пък е единствения сигурен начин
никой друг да не може да генерира нашия идентификат, сектор идентификатор. Тоест, тези двете неща са малко в така сблъсък, поради което предполагам, че добър вариант, добър компромис, този идентификатор да бъде генериран при Identity Provider. Той е система, която е аудитирана, нали, open source, както казахме, но е аудитирана постоянно под някакъв контрол и е сравнително затворена и можем в някакъв смисъл да разчитаме, че е защитена среда. Не толкова колкото смарт-картата, не толкова колкото HSM-а, но по-защитена, отколкото аплета в браузъра на човека. Нали? Това е някакъв компромис. Ако искаме да 100% никой да не може да не генерира, тогава губим, когато се загубим картата или си я сменим, губим всичко. Така че тази дискусия трябва да видим къде да теглим чертата. На картата ще има само UUID, т.е. UUID под въпрос, не сме решили още. Може и да е хеш от тегенето, все тая. Освен ако някой не го ревърсне, разбира се. Но няма да ползваме MD5. Всички останали данни, кои за дадения човек, се намират в така наречените първични регистри, откъдето се взимат от Identity Provider. Т.е. той проверява ни дали наистина сме собственици на този идентификатор с TLS клиентолата и оттам нататък всичко останало, с изключение на идентификатора, се взима от базите данни. Дали, идеята е, той отива до регистъра за AID, взима оттам мапинга AID, EGN, връща се на база на EGN-то, взима другите неща. Което всичко е, нали, в рамките на МВР и други институции. Нали, тази комуникация ще бъде подобна на X-Road, като всичко нещо, ще видим след малко, когато става въпрос за privacy, какъв контрол имаме ние върху този процес. На картата ще има и дуал интерфейс чип, надяваме се, т.е. това е под въпрос, защото цената на дуал интерфейс чип е по-висока и това може да доведе до оскъпяване на картите, което е, нали, нежелан ефект. Така че това ще видим дали ще стане. Да, кръвната група, т.е. нещо, което трябва да може да прочетем от картата, дори да сме в планината и нямаме достъп до никакви identity провайдери и нищо. Тоест, такива много спешни случаи, кръвната група може би е добре да бъде четима от картата. Но не повече от това. Не, те ги имат бази данни. Да. Това е една така секвенс диаграмка, която определя процеса, какво се случва. Гражданина заявява от сервис, т.е. влиза при сервис провайдера, влизате в сайта на NAP, той и казвате логнима. Той да препраща към identity провайдера с някакъв app ID, примерно. Identity провайдера ви иска client authentication, аутентицират се пред identity провайдера, той проверява в регистъра на ID, има ли такова ID, спряно ли е, активно ли е, да взима егенето. С егенето проверява то човек жив ли е, под запрещение ли е, съществува ли изобщо и така нататък. Ако всичко е наред, редиректва към сервис провайдера с токен, с който той може вече да си вземе някаква информация. Сега тук тази информация се взима чрез токен само при use case 2, както казахме, а когато държавата по закон си има право на достъп и не е нужно ви да я авторизирате изрично да ползва някакви данни, тя ще може директно да си ги прочете от първичните регистри. Use case 3, който е анонимната идентификация, която примерно само в градския транспорт, там не трябва да знаем кой стои зад тази карта, просто че е същия човек. Това е само гражданин сервис провайдер. Там няма нужда от identity провайдер, отново client authentication. И, нали, идеята е, че ако ние винаги разчитаме, че цялата идентификация ще се случва през identity провайдера, то някой непременно ще опита да го заобиколи това нещо. И ще си направи собствен identity provider, ще върне директно към fake identity provider и така нататък, което е нещо, което трябва да отчетем при дизайна. Тоест, този сценарий задължително трябва да бъде възможен и да не представлява security риск. Юзабилитито, много важен аспект, както казахме, нали, при немците той е проблемен, при австрийците също. Без Java аплети, без Active Control и без всякакви други ужасни неща в браузерите. По възможност, без никакъв допълнителен софтуер. Примерно при Firefox е нужно да се инсталира PKCS11 модул и root сертификат евентуално трябва да се инсталираме в браузъра, но това евентуално би било абсолютно еднократна инсталация, дърпаме си нещо от aid.bg, слагаме го, при Estonia също е така и оттам нататък всичко се работи във всички браузъри без никакви сложни UI, приложения, аплети, които не тръгват на версии на Java и така нататък. Всичко това нещо трябва да изчезне. В този смисъл
някои от юзабилити проблемите на управлението на псевдоними, например, на секторни идентификатори, ги прехвърляме към identity provider, както казах, което ги превръща в оперативни проблеми там. Тоест, как те защитават тези секторни идентификатори. И юзабилити са смартфони, тъй като нали, все по-малко хора ще извършват услуги с държавата в браузъра си и все повече ще ги извършват през телефона си. Но варианта са на естонците с къстъм SIM карта е по-сложен. И затова идеята в момента е dual интерфейс, което значи, че има и RFID интерфейс, да може с смартфона, просто като си сложиш картата на смартфона, през NFC да се извърши тази комуникация с картата. Тоест, с телефона си може да се идентифицираме благодарение на NFC интерфейса му, без да има някакви специални неща по телефона ни. В източниците съм дал един линк към нещо, което имплементира този flow, т.е. проверил съм, на теория е възможно, ще видим на практика как е. И сега, разбира се, тук започваме да осъзнаваме, че може би всъщност държавата иска да наследи, иска да ни раздели ни чипове, които да знае всеки момент къде сме и какво правим. Сега, държавата по принцип не иска да наследи. Дали аз като съавтор на този закон не съм го писал с идея да наследя, обаче по презумпция ние не трябва да вярваме на държавата, поради което взимаме мерки. Първото нещо не е мярка, то е осъзнаване, че в момента държавата вече има всичко. Знае кои са братята ни и сестрите, кои са ни наследниците, какви имоти имаме, какви коли имаме, какви фирми имаме и така нататък. Също така държавата може всеки момент да знае къде сме били, тъй като имаме включени мобилни телефони и те казват на клетките къде се намираме. А пък държавата съответно знае на кой мобилен телефон, кой човек съответства. Защото вече трябва по закон заради телефонните измами, разбира се. Тоест, privacy-то се отнася до някои неща. Първо, частният сектор да не може да получи достъп до данни за нас, които по принцип не трябва да има. Другото нещо е разграничението между това, кой има право по закон да взима някакви наши данни и дали не искаме изрично да го авторизираме да ползва тези данни. И третото нещо е да не може държавата да по-лесно да получи информация за това къде се придвижваме, къде теглим пари и защо къде се намираме и къде използваме тази карта. В този смисъл секторният идентификатор, за който говорих, е един такъв метод, нали, който заради юзабилити проблемите не е напълно сигурен. Има някакви атаки, например, ако някой иска да ви вземе секторния идентификатор, може да ви направи някаква реплей атака, т.е. да каже, генерирай ми сега секторния идентификатор, дай ми сега нормалния си идентификатор, ето правя връзката. Въпросните атомични въпроси към identity провайдера са другото нещо. И много важното нещо, което е записано и в закона, е, че ще можем да контролираме какво държавата има за нас. Всичките логове за нашата използване на електронната идентификация ще са достъпни до нас, както ще може да ги виждаме, т.е. дали някой друг се е опитал да влезе вместо нас, така ще можем да ги трием. Т.е. ако не искаме държавата да знае, че ние сме използвали идентификатора си някъде някога, можем да изтрием тази информация и по закон държавата ще трябва да изтрие forever and ever. И евентуално ще може да кажем, вече не ми логвай тази информация, т.е. не искам да логваш тази информация. Може данните в първичните регистри да ги криптираме с частния си ключ, като разбира се обаче, тъй като отново като си загубим картата или хора, които нямат карти, те трябва да са криптирани и с ключ на МВР, така че ако в някакъв случай потрябват, нали, да, нали, т.е. между юзабилитито и privacy-то в случая границата не е много трудно да се сложи. Така че дори да се криптираме данните в първичните регистри, пак ще трябва да има държавен орган, който да може да ги достъпи. И в някакъв смисъл това, че държавата има как да ни вижда някакви данни, не е проблема, тъй като ако ние имаме проблем с това нещо, че тя ни следи, т.е. Big Brother в случая не е телекрана, който стои, ми е нашото невъзможност и нежелание да го спрем и да го изключим и да го счупим. Т.е. ако нас ни е страх ние да счупим телекрана и да си хвърлим личната карта, това вече е проблема. Съвсем накратко за злоупотребите възможни, т.е. ще трябва да ги предотвратим. Смарт картата предотвратява злоупотреби. Може да има two-factor authentication с SMS, който не е сигурен, с някакъв мобилен ап с скриптирана връзка, който е по-сигурен, с биометрично потвърждение, с четци с хардуерни клавиатури, за да не ги снифва някой. NFC security-то има ICAO стандарт, който има на паспортите. И може да има период за отказ от действие, т.е. направили сме нещо, после може да го откажем.
и разбира се спирането на сертификат при загуба. Когато си загубим личната карта, звъним на МВР и откраднаха ми я, револк, край. И последното нещо, което искам да кажа е, че следва написването на въпросната наредба, за което ще не трябва експертно участие. Тоест, всеки от вас, който се е занимавал с identity management, с смарт карти, с такива неща, да ми пише след това, за да го включим в конкретната имплементационна дискусия, какво се случва, защото е важно. Тоест, аз не съм със самочувствието, че знам всичко в света на електронната идентификация и със сигурност ще е много полезно наистина и ще включим наистина, не просто поканихме и ни експерти, те казаха нещо и после ги върнахме и ще вземем тази обратна връзка. И последното нещо, което, дори не последното, но едно от нещата, които трябва да направите, когато това нещо се появи в GitHub, да го следите и да коментирате ако кода е лош, ако има някакви security дупки, изобщо да има участие с да се възползваме от това, че ще бъде с отворен код, така да се каже. Мерси.